Казвам се Иван Тунев, изпълнителен директор на VGF Engineering, компанията, която се занимава с строителство. Ние като фирма и като екип сме на правилното място и имаме много сериозни постижения за нашите 30 години. Вече 25 години съм част от екипа. Мога да нарека VGF като едно мое второ семейство. Съответно съм бил част от развитието на компанията, като от малка семейна компания до сериозна корпорация, в която имаме самочувствието да сме днешни дни. VGF е компания, която възприема идеи от колеги на всички нива, стига те да са обосновани, да носят добавена стойност, да могат да оптимизират работния процес. Уникална компания от гледна точка на хората, естеството на работа и ръководството. Няма такова ръководство. Една немска дума Фройлойфер. Това е някой, който води напред. Характера на VGF е като характера на хората, които управляват компанията. Съвкупност от техните характери. Коректен, амбициозен, иновативен, успешен. Пътувам в метрото и знам, че в една от отсечките аз и моите колеги сме скъсали по едни работни обувки. Трудностите са ежедневни, мотивацията също е ежедневна. Ние сме част от всеки един проект. Много благодарна за отношението, за вярата, за доверието, което се опитвам във всеки един момент да оправдавам. Всичките ми познания по отношение на конкретната материя или начина, по който се прави бизнес, дължа на екипа на VGF. Смисъл е като видиш доволните клиенти. Смисъл е като видиш хората, които те търсят след години, когато имат подобни проблеми. Мотивиран съм достатъчно, за да идвам всеки ден на работа. Мотивира ме екипа, мотивират ме хората, с които се срещам, мотивират ме предизвикателства, които са всеки ден. Но как отивате в Шенген без да минете през тунел Железница, в който сме работили 3 години? Всичко това ме мотивира и ме кара така да се чувствам пълноценен и да виждам смисъл от това, което правя аз, заедно с моите колеги, естествено. Мотивираме най-вече разнообразието от проекти и задачи, които пристигат всеки ден, възможността за работа с външни клиенти. На първо място виждам едно сигурно и спокойно бъдеще в една изключително полезна и благоприятна среда. Според мен промяната се постига чрез търсене на нови хоризонти и на нови предизвикателства. Гарантираме качество, заставаме зад продукта, даваме решение. За щастие асортимента е много голям, проектите са все по-интересни. Има трудни моменти, които всички се справяме, значи с целия екип. Идеята да помагаме на инвеститорите да се справят с техните проблеми. Работният процес е перфектно организиран и с удоволствие идвам на работа. Този профил ще се превърне в част от живота на всички хора около нас. Компанията участва и в много благотворителни инициативи, подпомагайки възстановяването и реновацията на изключително много исторически обекти в България. Социалният слоган на фирмата е голямото семейство на VGF. Очаквам възможности за развитие, подкрепа от ръководството и да ми се отдаде възможност да се доказвам все повече и повече в фирмата. На новите служители би ги посъветвала да не се слагат рамки. Да бъдат широко скроени и да търсят. Винаги да се поставят на мястото на отсрещната страна. Да слушат и да се учат, да крадат занаят. Да бъдат по-търпеливи, успехите идват с времето. Към всички служители дисциплинираност и отговорност. Новите служители да се учат и да не спират да питат. Да заповядат при нас. Компанията през моите очи виждам като един механизъм, който непрекъснато се развива, търси нови върхове и успехи. За мен VGF е като една житейска школа. VGF не следва някакви оттъпкани пътеки, а има смелост да предприема предизвикателства. Машина, която дърпа, благодарение на многото си съставни части, целият бранш и индустрия напред. Устойчива, стабилна, място, на което идвам с удоволствие и мога да разчитам за всичко.
Иновативно, динамично работно място с разнообразни проекти всеки ден. Качество на услугите, качество на продуктите, качество на отношенията. Голяма фирма, която търси респект и просперитет в близко бъдеще. Бих ни описал като дърво. Защо дърво? Защото дървото има дълбоки корени, здрава основа. Дървото расте, дървото е непреходно, в него има живот. VGF семейство. Семейство и бъдеще. Двигател. Семейство. Коректност. Хуманна. Човечност и след това лоялност. Сигурност и стабилност. Семейство. Динамична. VGF е част от моя живот. Страхотна. Динамика и разнообразие. Професионализъм и умения. Второто ми семейство и съответно втория ми дом. Моята фирма. Приятели. Коректна и стабилна. Емоционална и отговорна. Детайл към екологичност, иновативност. Едно голямо сърце. Пожелавам все така да продължаваме да се развиваме и все така да сме атрактивни за своите служители. Все така, напред и нагоре. Да продължава да се развива със същото темпо, със същата амбиция и със същите ценности. Направим една поне 3-цифрена годишнина. Да се множат успехите на фирмата. Да продължаваме да сме лидер и да се видим пак след още 30 години тук. Пожелавам успех и със същото темпо да се развива и така поне още 3 пъти по 30 години. Да продължава да бъде все така перспективна, адаптивна, с голям потенциал и бъдеще. Само нагоре! Да продължава да се развива все така и още дълги години да работим заедно. Един огромен, дълъг и професионален стаж желая на тази прекрасна компания. Още толкова да изкараме. Още 3 пъти по толкова. Пожелая да бъдат все така готини, усмихнати и да се отнасят добре с работниците и клиентите. Пожелавам да запазят тази топлота, която има компанията, тази загриженост за всеки един от нас. Пожелавам да върви все така нагоре, да сме номер 1 в бранша и да се видим на 40 годишнината. Ами да продължават да се развиват и да върват все нагоре и успех! Колеги, нека бъдем все така силни, нека бъдем добри един към друг, нека се подкрепяме, нека се забавляваме, нека помним всички ценности. Само напред и нагоре. Благодаря ви. Успех! Ще ви очакваме във Варна. Страшно много харесваме партитата, но за тях не мога нищо да ви кажа, защото каквото се случва на парти, то си остава там.